Здравейте! В днешното видео накратко ще ви представя метаметилакрилатните лепила на марката Acralog. Това е най-високия клас чист метаметилакрилатни двукомпонентни лепила в съотношение 10:1. Acralog се произвежда в Съединените щати, в Европа, централата е в Австрия и там лепилата се пакетират в различни опаковки 10, 50, 490 мл и така нататък. Изключително важно при метаметилакрилатните лепила, които са доста популярни напоследък в България и интересни за клиентите, че те могат да залепат алуминий, нержавейка и други метали към пластмаси, карбон, кевлар и стъкломат. Какво е важното за метаметилакрилатните лепила? Те определят нова структура между два различни материала. Тоест, единият материал е алуминий, другия материал е композит, карбон или също може да бъде метал. Определя структурата, тъй като минималната дебелина на лепилния слой трябва да е поне 0,5 мм. Тоест, лепилото да има възможност да поема различните натоварвания на различните материали. Acralog също така позволява и прахообоядисване, след като бъдат залепени детайлите. За алуминий в момента това е най-доброто решение. Използва се при производство на батерии, използва се при производство на лодки, използва се при производство на дронове, на самолети и на всички детайли на автомобилостроенето, разбира се, ще да го забравя. Всички производства, които работят с алуминий и с композитни материали. Фирмата Acralog може да ви предложи метаметилакрилатни лепила с различно отворено време. От 5 минути, 15 минути, 30 минути, 45 минути и така до 120 минути. Какво означава това? Че вие както можете да лепите малки материали и ви трябва по-късо отворено време и съответно по-късо време за работа, също така можете да лепите и много големи детайли като яхти, където се използва лепило с 120 до 180 минути отворено време, което означава, че около 300 до 400 минути време за фиксиране. Всички фирми, които имат интерес да тестват този продукт, могат да се свържат с нас за безплатни мостри.